Така, имаме достатъчно. Да те телепортирам. Да, телепортирам. Кефиш ли се, много ли се готин? Ама аз съм на 4 сърца от Ф. Знаеш ли какво ми заначава? Не знам, обаче айде да спим. Че малко. Че мръдни. Върни назад, дай пак. Оф, че си направил пат. Сега на покор ще направя, сега ще виж. Я да им да заделиш. Ма виж това ръкъв е яко, моля са. Да, видя го, бро. Виж как свети. Заделите. Забеляза ли нещо? Омага. Ради. Може, ако искаш. О, майка, Джизус. О, Даже и това ще махне. лайк. Че No малко. like, dislike. Motherfucker. Виж сега какво направи. Какво направих? Това трябва да е с един такова по-нагоре. Не, точно ти трябва да е. Добре, ай, давай. Ай, Качвай чакай, се, виж, бе, качвай се, аре, да. чакай. Добре, ще се кача, чакай. Ниндентарецо. Ама аз искам... Оф, добре, айде. Ти много искаш пък. Добре, айде. Правилно го направи, аз греших. Но я. О, искам лопата. Нямам пък такова. Нали все пак... Значи... Оф. Ако ми... What the fuck? Какво? Я направим една лопатка, защото нямам дърво, те пък няма никъде дърво. Че малко. Че да вие какво му направя. Иска да ги изби. Ела, бе. Къде си? За мен! Мерси, да не ти виси патката. Ай, радвай се. Like a boss! И ни остана толкова много айрон от в. Ние имахме доста. Не знам, аз съм толкова сгладен човек, че чек ще умра. Във всяка печка има кол. Ами, да. Остана. Не. Аз се разберем така. С кого? О, мага, това как е излезнало? Е, Бък. ако е кравата, ще е бък. Да. Сещаш се, дето... О, мага! Оная равина, яката дето, сещаш се, дето Америка каза да не е експорвам. Да ходим при нея. Скъл се, цъганко. Да. Ама аз не знам къде. Защото координатите на лице ми написат на ръката. Няма се разберем! Мадафука. Мадафука is bitches. Фука мадафака. Ей, то скрипър само кара да слагам моите панели. Слагам по цял ден джама и замаглен. Айсмен, ще се ебем. Хидрон, тук ли е? Той къде отиде? Да съм просто съм заглушил. Какво правиш? Сера.
Не знам за какво заглушил. Сега не споменавам пред зрителите. Не, ям, всъщност. На. Заглушавам пак и намалявам. Ти ще Може кажеш. ма пътувате колкото искате. Ти ще кажеш. Той то сега бички, не знаеш. Много ясно. Кое? Мислих, че заглуши. What the fuck, 3 скелета ме нападат, искат да ме... Ости си да те праска да... Да. Скелети се бият, човек. Ости... О, не се бият. Мой човек. Да, Абе. ти два удара и пъс. Да ротим да би малко зомбита, той за да бомбил. Чакай малко още. Ще направя даймонд меч, не бъскам се. Добре, чакай. Някакъв пич написал в коментарите. Отивам да експлорвам, нали аз го казах ти. Ти каза, отивам да... Чакай, как виждам, чакай. Аз го Да казвам. дженерейтвам. Да, аз ще да дженерирам нататък да пак да знаете хора. Си си като шпацията, лад. Шпацията Какъв е такъв. шпат, всякакви 5 лява, точно го познавам. Не познавам. Не познаваш шпацията? Абе, знам кой. Уау, не ме плаши, бе, човек. Мале... Няма коментирам нищо. Какво? Нищо. Нещо против шпацията ли имаш? Не, че ми звънна телефона, изчакай сега. Според мен Ицко е гей. Добре, за да сме намерили диаманти. Вече, да. Официално. Абе, шибано нещо. Добре. Така. Бе, мангал, А? си ги. Ти си мислиш, че съм завършил. Окей. Така. Да. Какво бе? Нищо? Какво направи? Нищо? Един зелен педераст е виновен. Педераст. Човек, тук трябваше да има стъкла. Има панели 60 панела, има още. Че е малко. панела къде има? В рандом чест. Добре. Аз имам... 60... Така. Да. Какво па... Само да влявам по-бързо. Ай, бати нинджата. Сай. Ти не да познаваш. Еле, той тук е изгърмел. Ти си някакъв гръмнал релбата, аз ти казвам. Окей, това е... Виж кой имам пред вратата, Redstone Torch е like a boss. Ма не ги е Redstone торчовете. Няма. Ама гъбе. Тям да дженеритвам. Да знаеш, човек. Да, браво. Ма нямам храна, матка. О, имам 5 бонмил. И това е от 5 са 15 и отивам да се размножа градината да става вътре. Бъзвам се. Какво става? Моля си готин, като ме имитираш.
О, мака. Така. Окей.